мектар. Как е риса? Не е добре. Направо зле. Какво нещо? Не знам, че го познавате. Джанира го познава. Коя е Джанира, Ману? Някаква си, която се запознава с Ирен в Майами. Никой не знае коя е Джанира, нито познава нейните приятели. Е, аз. Здравей. Лес, Ману. Е, приятелко, как си? Имаш ли новини от Роберто? Не. Няма ли да отидеш при него? Не знам. Такъв. Не, Рейса, не може да смяташ, че Роберто е трафикант, убиец. Чакай. Ману, аз не се съмнявам в нищо вече. Знаеш ли кой те поздравява? Лординя. Права е.